Добре дошли в предаването Тема на седмицата, уважаеми госпожи и господа. Точно на 24 февруари, година след като започна войната на Русия в Украина, в студиото на медийна група Добруджа съм поканила Ренета Трифонова. Здравейте! Здравейте! Ренета Трифонова е богослов, завършила е Православен богословски факултет в Великотърновския университет. Пак там продължава да учи, докторанта е по християнска етика. Тя е редактор на сайта християнство.бг. Ренета Трифонова ни гостува в студиото през април миналата година и темата отново беше войната. Много ми се искаше да ви поканя тогава, когато войната вече е свършила и можем да отчетем един много тъжен период от живота си. Нормално ли е, госпожо Трифонова, в 21 век ние, две жени, да си говорим за война? Не е ли това един мъжки свят, в който ние нямаме място? Защо да не си говорим за война, когато жените изнасят, може би, най-тежката част от тази война? Докато те са на фронта, докато мъжете са на фронта, жените, доколкото виждаме и във войната в Украина, те облякоха бронежилетки и заминаха на фронта, една част от тях. Те се бият редом с мъжете. Друга част се грижат за прехраната и на децата си, които оставиха в едни разбити домове, а друга част пък се грижат за ранени, за храната на фронта. Тоест жените участват изцяло в тази война. И може би понасят още по-голяма тежест поради факта, че докато мъжете са на фронта, жените се грижат и за домакинството. Вие виждате, че всъщност целият свят видя, че случи се тази война така, че в един момент просто ставаш сутринта и вместо да пиеш кафе, виждаш, че домът ти е разрушен. И животът се обръща на 180 градуса. И ти започваш просто да живееш отново по някакъв различен начин. Така че този мъжки свят е до някъде и женски. Този мъжки свят на войната, в него абсолютно с цялата тежест участват и жените. Абсолютно подкрепящи, абсолютно солидарни. Солидарни и събиращи помощи, участващи пак с всичко, с цялата тежест на бежанската криза. Нали, видяхме, че още в началото, когато стана войната, първите бягащи от войната с децата си, с възрастните хора, социално слабите по границите бяха жените. Те всъщност понесоха цялата тази тежест на войната. Животът ни се промени. На всички нас се промени. Как се промени животът? Не само животът всъщност се промени, а целият свят се промени. Защото тази война засяга абсолютно всички. Тя се води в Европа. Това е европейска война на практика. Независимо, че в военните действия не участват пряко останалите народи. Тази война промени и Русия, и руснаците, промени украинците, промени и нас. Руснаците промени с това, че много хора избягаха, много руснаци избягаха от Русия. Те просто не искат да участват в тази война. За много от тях това е същият ужас, както е ужас и за украинците, защото много от тях имат смесени семейства, смесени бракове заедно с украинците. Много от тях не желаят да подкрепят военни действия. Те просто избягаха. Повече от милион души са избягали още в началото на войната от Русия и аз имам приятели, познати, които просто живеят навън и намериха работа, по някакъв начин се приспособяват. И те постоянно говорят за това, че тази война не е тяхна. Живота на украинците се промени също корено, тъй като и в Украина имаше много хора, които подкрепяха Русия. За тях нападението, минаването на руските танкове през границата всъщност беше шок. Но те бързо се окопитиха от този шок и в момента там виждаме една страхотна вълна на родолюбие и организираност, която всъщност тази война ги събра, тя ги консолидира. Да, това казват всички анализатори. Да. Путин успя да обедини
украинската нация успя да обедини Европа, успя да обедини целия цивилизован свят. Точно така. И това е така, защото тази война не е просто война на Русия срещу Украина. Това е война на Русия срещу свободния свят, срещу демократичния свят. Всъщност Путин води война срещу Европа като демокрация и като символ на свободата в света. Защото тази война на Путин не е просто война за владяване на територии. Вярно е, че той в ума на този човек е връщане към някакъв нов Съветски съюз. Той много пъти е изказвал своето възхищение от Съветската империя, от Сталин, от неговите методи. В неговия ум нормалният начин на живот е тоталитарният живот. В ред, в силна държава. Но по-интересното тук е, че това е една много различна война с това, че тя е идеологическа война. Ето от последната му реч, която той произнесе, се вижда, че той всъщност воюва срещу всичко, което символизира свободата. Правата на човека, свободния начин на живот, начина на изразяване. Всичко това е в целите на неговата война. Всъщност, много като нас, и аз и вие по никакъв начин не скриваме, че не подкрепяме тази война, абсолютно, че подкрепяме Украина, че искаме мир за Украина и цялостна територия. Но има наши съграждани, има наши сънародници, които не разбраха след 24 февруари какво точно се случва. Те непрекъснато напомнят, че войната е започнала още през 2014 година, че тогава рускоязичните украинци са били убивани, нападани и така нататък. Трябва ли да търсим другото мнение и какво не разбраха тези хора за 24 месеца, защото в наша анкета от тази седмица чухме: Украина е руска територия. Това ми напомня едно наше интервю на Християнство БГ с украинка, с която коментирахме точно това, че преди войната много българи не правиха много разлика между това дали един човек е руснак или украинец. За повечето от нас всички бяха руснаци. Това беше наследство от старото социалистическо време, в което Украина беше в границите на Съветския съюз. Но украински народ си има и той показа, че го има. Киевска Рус е по-стара от Московията, да. Много по-стара. И всъщност много българи дали наистина не разбраха? Аз от разговорите си с хората, това, което ми прави впечатление е, че тези, които имат съвест и виждат всичко, което се случва, защото то става пред очите на целия свят, те се промениха и дори имам приятели русофили, които казаха: не, аз не мога, съвестта ми не позволява аз да бъда такъв, просто защото тази война е несправедлива, защото това е геноцид срещу украинския народ. И това е така. Но има хора, според мен, една останалата част от хората, които просто не че не искат да разберат, че това е война, а просто не искат да го приемат. Защото ако го приемат, това означава, че техният живот до сега, целият им живот, всичко, което са мислили, начина, по който са разсъждавали по този проблем, ще се срути. Той просто трябва да бъде различен. Те трябва да се откажат от всичко, което са вярвали до сега. А те не искат да го направят. Добре си е свършила работата руската пропаганда. И тя, между другото, е много, много силна и до днес. Но аз разсъждавам по този начин. Когато виждаш, че бягат хора, умират, цели градове, които вече са останали без хора, са унищожени, това е действително геноцид. Ти не може, един нормален човек не може да разсъждава по друг начин. Не може да каже: те, украинците, си го заслужават. Това просто не е човешки отговор. Да не говорим за християнски. Не е човешки отговор. В началото на седмицата всички знаят, всички проследихме, че президентът на Съединените щати Джо Байден почти изненадващо за нас, които наблюдаваме, но явно съвсем не е било изненадващо, посети Киев. Какъв знак е това?
това е знак за това, че Съединените щати като една огромна държава с силна и мощна държава ще подкрепят Украйна. И заради тази подкрепа всъщност Украйна ще спечели войната. Да, не само заради това. Не гласуваха резолюция и декларация. Всъщност това е знак на подкрепа на свободния свят срещу Русия. А свободният свят в лицето на Байден, нали, и всъщност и на всички европейски ръководители заяви, че той няма да се съгласи с тази война. Защото ако той отстъпи пред войната на Путин, това означава, че всяка една държава и че всеки един народ може да бъде заплашен. Той може да бъде следващия. Следващия може да бъдем ние. Ние сме съвсем близо. Тук едно море ни дели. Варна вече е била нападана в началото на 20 век. Тя помни разрушението. Направи впечатление, че много от варненци дори не знаят, че градът се е казвал Сталин. Да, и че преди това в началото на века е бил нападан от руско оръжие. Не знаят, така е. Казвате всички европейски лидери, нашият президент сред тези европейски лидери ли е, които безпрекословно подкрепят Украйна, защото чухме много негови изказвания, но в деня, в който Байден посети Киев, като че ли той смени риториката си. Попромени говоренето и вчера на срещата в Варшава. На какво отдавате това говорене на президента Радев, на твърденията на посланника на Русия в България Митрофанова, че българите сме русофили? Митрофанова няма какво друго да каже. За нея сякаш е нормално да говори така. Тя все пак е представител на руската страна. Но не е нормално отношението на българския президент Румен Радев към този проблем и според мен това е, може би, първият президент, който е позор за България. Казвам го с пълното съзнание, че това няма да се хареса на много хора, но неговата позиция в момент, в който в Украйна страдат от войната дори българи, защото много българи има в Украйна, да шикалкавиш дали да изпратиш оръжие или да изпратиш помощ, или да не изпратиш помощ, да се обръщаш по няколко пъти в позицията си, е просто позор. Самите българи имат нужда от помощ там. Бесарабските българи. Знаем и за проблемите, нали, които имаше по време на тяхното придвижване към България. Така че Румен Радев, ако иска да бъде президент още 4 години, да изпълни мандата си, мисля, че трябва да промени доста позицията си. Защото в крайна сметка той е президент на България. И България е в Европа. България е в Европейския съюз. България не може да бъде друга. Тя винаги е била в Европа. И това българският президент трябва да го знае. Една много хубава прогноза, като казвам хубава прогноза, която поне на нас не се иска да се сбъдне. Прочетох от американският генерал Бен Ходжес, че още това лято Украйна ще си върне Крим и че по този начин може би ще се сложи началото на края на войната. Вярвате ли в такива прогнози? Да. Аз още преди година в това студио казах и ще го повторя, че Русия в момента, в който започна тази война, тя я изгуби. Защото не можеш да се бориш срещу целия свят. И друго, има нещо много важно. Това са, освен всичко друго, тези явления са и духовни. Те имат някакви духовни закони. Един от тях е, че истината винаги излиза наяве. И лъжата никога не може да съществува дълго. Така или иначе, тази война е основана върху пропаганда и лъжа от руска страна. И не може, тя не може дълго да съществува. Даже като пропагандна мисия. В крайна сметка, истината не само винаги побеждава,
но и човекът е призван да я, да я осъществява в своя живот. И вие виждате, например, съпричастието на българския народ. Аз никога не съм си представила, например, че 15 000 души могат да излязат на нашествие в подкрепа на Украйна. Това е нещо невероятно. Нито една политическа партия, нито една организация не може да събере толкова много хора. И тази вечер има протести, по-скоро шествия в подкрепа на Украйна. На Украйна, да. И когато казваме, ето пак вземам повод от вашите думи, нали, които Митрофанова е казала, че българите са русофили. Наистина ще се намерят ли толкова много русофили, които да излязат срещу, в подкрепа на Русия срещу Украина? Да, няма силно да се преувеличено. Намерят. Това е силно преувеличено. Другото, което може би трябва да си спомняме, че ето, например, Манол Пеков с неговите акции за генератори в Украина, за помощи изобщо от всякакъв вид. Ами толкова много хора, той сам казва в интервютата си, толкова много хора ми помагат, толкова много хора ме спират на улицата, дават ми пари, без изобщо да искат отчет за тях. Това е огромна отговорност. Тоест, факта, че има толкова много българи, които помагат без да искат нищо насреща, означава, че българите са съпричастни. Знаете ли какво ме карате сега да се замисля? Че вглеждайки се много в хората, които по един или друг начин изразяват мнение, солидаризират се с Русия, говорят против украинците, вглеждаме се повече в тях и не виждаме хората, които толкова самоотвержено подкрепят Украина и мира. Не виждаме хора като Христо Грозев, да, който цял свят видя, а ние българите някак подминаваме. Не случайно филмът Навални спечели голямата награда БАФТА. Не случайно Христо Грозев е сред застрашените българи. Да. Но ние някак си така неглижираме, подминаваме едно такова значимо събитие, като този филм, като неговото участие, като признаване на екипа на Навални, че е заслуга голяма има българи. Христо Грозев е явление за България. И не само като журналист, изобщо като публицист, като човек, който се занимава с разследвания. И дали България ще го признае или не, светът го признава. И го призна. Вече от позицията на власт имащи, каквито, нали, в момента, власт имащите, от тях зависи дали да се солидаризират с този свят или да останат някак страни от него. Защото ние в момента, поради позицията на нашия президент и поради вялата позиция на много от власт имащите, оставаме като че ли някак в страни от тази война, като обща позиция, говоря. Нали? Аз не за това, точно заради това разграничих помощта и солидаризирането на много българи в помощ на Украйна и съответно това нежелание на власт имащите да заемат конкретна и ясна позиция в тази война. В неделя е прошка. От кого да поискаме прошка? В какво да повярваме след всичко това, което се случи 365 дни на Украйна, на света, на нас самите? Като човек, казвам, не като християнин, мисля, че в тази война това, което като последица, освен на разрушенията и прекъснатите човешки съдби, прекъснатите животи, това, което е много страшно като последица, е именно факта, че много трудно ще се прости тази война. Украинците много трудно ще простят тази война. Трябва да мине много време и няколко поколения поне, докато започне пак да се връща доверието на единия народ към другия. И в този ред на мисли, наистина, за да простиш на някого едно такова ужасно дело, трябва да си с християнски мироглед. Тоест, погледът ти заради прошката трябва да бъде
не просто в нашия физически свят, материален свят. Той трябва да бъде обърнат навън, към отвъдния свят. Защото християнинът знае, че каквото и да се случва тук, в този свят, то е временно. А него го очаква друг свят. И в този друг свят не можеш да живееш без прошка, не можеш да живееш без любов, не можеш да живееш, да продължиш да бъдеш част от този вечен живот без това взаимно прощаване. Ние всъщност заради това го искаме, защото навлизаме в периода на Великия пост, всички тези събития, които са довели до разпятието на Христос и до възкресението му. Не можем да навлезем в този свят период, без да си простим един на друг. Нека да си спомним също така, че някакси е човешко не само да грешиш, но е човешко и да прощаваш. Например, Христос е бил предаден от своя ученик и Юда след предателството е можел да очаква прошка от своя учител. Но отчаянието го кара той да се самоубие. Всеки човек, независимо от това какъв грях е направил, ако той се покая за греха си, ако съжали, ако промени живота си и покаже, че той се разграничава от своя грях, Бог ще му прости това. Тоест Бог ще се примири с него. И поради тази причина ние не можем да не прощаваме на хората. Дори в християнството има едно велико нещо, че ние трябва да обичаме не просто своите ближни, ние трябва да обичаме и своите врагове. Това е една съвършена любов. И длъжни сме да ги обичаме, макар че любовта към враговете е дар, който Бог дава на тези, които могат да я изпитат. Това нещо го има само в християнството. И всички са призвани към това. И за това като човек казвате, че украинците не могат да простят. Но като християни. Но християни трябва да простят. Да, трябва да простят, колкото и да е тежко, защото не може, животът не може да продължи без прошка. А каквото и да се случи в живота на човека, той трябва да го преодолее, да прости и да продължи да живее. Да си пожелаем следващия ни разговор да е при вече приключили военни действия, при мир Дай Боже. На земята. Благодаря ви. И аз благодаря.